12 от дървените къщички за коледния базар вече са поставени, част от тях дори бяха украсени. Къщичките се намират в пространството между сградата на общината и градската градина. Много им харесва, на децата особено, не можем да ги махнем от тук. Много им харесва и на нас също ни харесва, става различно, весело и така. Атмосферата е различна ли е в Кърджали? Да, да, определено е различна. Но всичко е много хубаво, радвам се. Миналата година бяхте ли тук на коледния базар? Бях и миналата година бях тук. Ходихме тук с внуците, разгледахме, беше много хубаво. Гостите от Турция са изключително впечатлени от предстоящия базар. Ние живеем в Турция, дойдохме тук на гости. Много ни хареса. В този момент гледахме павилиончетата. На снахата там разказвах, това са павилиончетата, традициите, викам, нищо не оставят българите. Много е хубаво. Нашите близки са, половината почти са в Турция, да. Но все идваме тук. Ние сме тук. Тук пораснахме, тук учихме, да 30 години заминахме в Турция, ама традициите много ни харесват. За да се избегнат вандалски прояви, тази година коледният кът пред общината ще бъде под постоянно видеонаблюдение. Така да бъдат... Да помогнат тия камери, защото вандалщината е... За втора година в Родопския град ще има 3 елхи в специално обособен кът край базара, ще бъде поставена и 8-метрова фигура на ангел.